Някой някога предложи да покажа колекцията си от балсами за устни, затова реших, че зимата е идеалният сезон, в който да публикувам това видео, тъй като събрах и доста балсами, ако трябва да съм откровена. Обожавам матовите си червила, но те са супер изсушаващи за устните ми. Затова днес ще ви покажа всичките 6 балсама, които ми помагат за борбата да ги спася. Сега започваме с първият, който е в бурканче. Реших първо да ви покажа тези в бурканче. Този е на The Body Shop и е с аромат на кокос. Уникално уха е този балсам. Консистенцията му е малко нестандартна, защото е като бит крем и се нанася много лесно върху устните. Не е прекалено мазен и лъскав. Оставя един така леко, бих казала, не точно матов финиш, но не прекалено лъщящ. Следващият балсам е любимият ми за всички времена на NYX Rev de Mille. Него използвам от много години. Уникалната му консистенция няма как да не остане незабелязана, защото, както виждате, този жълт крем е много гъст и се нанася така малко по-трудно, бих казала, но не съвсем, просто е по-плътен. И освен това предоставя наистина матов финиш на устните. Този балсам е по-подхранващ, затова аз го предпочитам за нощно време. Обичам да си го нанасям на устните преди сън, за да може докато спя устните ми да бъдат поддържани във форма и излекувани от щетите през деня. Продължаваме с един скорошен любимец. Това нося напоследък най-много, дори понякога си позволявам и да го нанасям като нощен балсам. Балсамът на Zori, Z by Zori, е уникален. Наистина супер много ми носи коледно настроение, уха е на портокал и канела. Освен това е наистина отлична основа под матови червила, тъй като бързо попива в устните и некалено лъщящ и хлъзгав. Общо взето един много хубав балсам с натурален състав. И тъй като много обичам Zori, ще се радвам скоро да видим отново някакъв продукт от Z by Zori. Продължавам с един балсам, който взех заради защитният фактор. Трябваше ми нещо за през лятото и тъй като може би голяма част от вас пренебрегват слънчевите лъчи, как се отразяват на устните, искам да ви кажа, че това е важно. Важно е да защитавате устните си и да ги пазите от слънчевите лъчи. Аз конкретно повече се старая лятото, когато нося продуктите си за плащ, не пропускам да сложа и такъв балсам, тъй като той има фактор. Не бих казала, че този е много отличаващ се относно подхранването или пък много да хидратира устните, но го имам главно заради защитата и в това отношение не ме е провал. Затова ще продължавам да си го пазя следващото лято. За малко да ви покажа един балсам, който още не съм разопаковала. Вие го видяхте в видеото с Goodbox. Той също е част от колекцията, просто ще бъде отворен по-късно. Продължаваме с последният балсам, който е на Nivea. Той е цветен. Може би тези балсами са най-популярните от всичките, които ви показвам днес. И имат различни версии Nivea, но аз сякаш предпочитам оцветените им. Конкретно тази, която е с капина, много хубаво отцветява устните. Общо взето за ежедневието е много добро решение. И сега ще видите цветът как стои на мен в по-отдалечен план. Това бяха всичките балсами. Надявам се видеото да е било интересно и приятно за вас. Ако искате, мога да ви покажа и любимите ми матови червила за тази година. Това ми го кажете в коментарите. Аз с вас ще се видим много скоро в следващото видео. Чао!